Чували ли сте за черната Далия или за лъжливата Кейси? Ако не сте, сега ще ви разкажем за едни от най-легендарните и потресаващи убийства в историята. Някои от виновните са вече мъртви, други все още лежат в затвора, а трети са освободени въпреки извършените зверства. Ето за какво говорим. Вероятно една от най-ужасяващите фигури в американската криминална история е Чарлз Менсън, който създал семейство от своенравни индивиди, следващи го навсякъде. Те го считали за пророк. Манипулацията му била толкова успешна, че в нощта на 8 август 1969 година той наредил на четирима от последователите си да убият всички в резиденцията на Cielo Drive. Сред жертвите е и съпругата на Роман Полански, Шарън Тейт и нероденото й дете. Тя била намушкана 16 пъти и кръвта й била използвана, за да бъде изписано прасе на предната врата на къщата. В следващата нощ Менсън съпроводил 6 членове на семейството до резиденцията на Ленола Бианка и съпругата му, за да им помогне да ги завържат преди убийството. През 1971 година Менсън и трима от последователите му били обвинени и съдени в най-дългият процес за онова време. Делото продължило 9 месеца и половина и струвало общо милион. Менсън получил отказ за обжалване за 12-ти пореден път през 2012 година. Бившата футболна звезда и актьор О. Джей Симпсън се озовал в средата на най-големият процес на века заради смъртта на бившата си съпруга Никол Браун Симпсън и приятели Рон Голдман. Отборът на звездите в лицето на Джони Кокран, Робърт Шапиро и Робърт Кардашиан и защитата твърдят, че Симпсън е жертва на полицейска измама във връзка с замърсеното ДНК доказателство, отправяйки известната забележка «Ако ръкавицата не пасва, трябва да го оправдаете». На 3 октомври 1995 година приблизително 100 милиона души от целия свят проследяват как съдебните заседатели издават присъда «невинен», което докарва над $480 загуби заради непродуктивност и започва спор за това как следва да работи съдебната система, която продължава и до ден днешен. Лиз Борден взела брадва и нанесла 40 удара на майка си. Когато осъзнала какво е направила, отишла при баща си и му нанесла 41 смъртоносни удара. Това е считано за едно от най-ужасяващите и загадъчни убийства на 20 век. Убийствата на Андрю Борден и съпругата му Аби са изфабрикувани единствено от дъщеря им Лизи. В контраст духа на времето и бързото правосъдие, Лизи е обявена за невинна и случаят се превръща в един от най-нелогичните и объркващи за всички времена. Днес вече има и филм, направен за Лизи Борден.